социални профили продължава. В София започна 8-то издание на Международния фестивал за дигитални изкуства. Какви са новите артистични практики? Какви са постиженията в тази най-динамично развиваща се сфера на изкуството? Това ще разберем в дните до 30 октомври с помощта на събитието от фестивала, организиран от Националната художествена академия. Мой гост е доцент Венелин Шорелов, куратор на събитието и преподавател в академията. Здравейте, добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Благодаря аз, че дойдохте. Всъщност, 2009 стартира вашия проект с дигиталните изкуства. Доста време от тогава. Как се разви той? Наистина, все едно е минала цяла вечност. И всяко издание като бойно поле, така се чувстваме, след като отмине. Дълго време лекуваме рани, но някак си успяваме да се възстановим и да намерим сили и мотивация за всяко следващо издание. Толкова ли е тежко, казвате бойно поле? Ами, в контекста на вашата телевизия, мисля, че това е удачна терминология. Но и действително такова е усещането, защото сме много малък екип. Отговорността и сложността на това, което правим, са извънредни. С какво е свързана тази сложност? С самите инсталации, които представяте? Дали така се наричат инсталации? Да, инсталации и не само. Ние имаме няколко основни модула, които във всяко от изданията на фестивала поддържаме. Това е една репрезентативна изложба, презентации на автори, техни лични презентации или дискусии, дискусионни панели, също така перформанси, вечерни събития, аудиовизуални перформанси, видеоарт селекция, не на последно място уъркшопи, тъй като това все пак е един работен фестивал, ние искаме да създадем условия за пряка работа, за непосредствен процес, който да свърже гостуващите автори и нашата общност от артисти в тази област. А те са доста известни, световно известни имена, доколкото разбирам, са гости. Да, ние не парадираме особено с това, защото известността в нашата област е абсолютна неизвестност в общото медийно пространство. Виждаме го и по отразяването от различните медии. Тази сфера незнайно защо не представлява особен интерес и затова искам да подчертая важността и своята лична благодарност за това, че отделяте ценно време от вашия ефир, за да отразите това събитие. Считам, за мен е необяснимо, защото това са художествени практики, които са важни за съвременния човек. Те са форми на съвременно изкуство, които се отнасят до всичко това, което ние преживяваме като технологични потребители, като зависими от ситуациите, от събитията, от процесите, които текат в мрежата и изобщо от целият технологично еуфоричен начин, по който ние функционираме. Казвате, те са важен елемент от съвременното изкуство. Как се възприема вашето изкуство от масовия зрител? Изобщо има ли масов зрител? Може ли да се говори за такъв при дигиталните изкуства? Може, разбира се, че може. Ние неосъзнато всъщност много по-често консумираме, възприемаме отражение на различни процеси, които са стартирали под формата на художествено произведение в тази област. Много малко си даваме сметка за това каква е историята, какъв е произхода, какво е приложението, какви са неговите проявления. Това е целта на фестивала. Той е не само най-актуалните, най-новите, най-известните, най-последните и утвърдени автори. Ние каним и автори, които са били активни през 80-те, през 90-те. Опитваме се да разширим цялата тази платформа, да развием познанието, възприемането и не на последно място и мисля, че е следствие от знанието, умението, това да практикуваме.
това да можем да се изразяваме с тези средства. Има един много интересен, просто бих могъл да направя един такъв паралел, тогава, когато се заражда видеоизкуството, например, през 60-те години. Имате предвид телевизията? Да, видеоизкуството като отделен жанр в така да се нарекат в екранните медии. Тогава се стартира и телевизията, реално. Тя малко преди малко това, преди това и да, то всъщност тогава се така... То стартира като реакция, да. Защото наблюдението е, че за да можеш да се обръщаш към едно телевизионно общество, ти трябва да намериш телевизионни начини за това. И затова се ражда една екранна форма на изкуство, която да може да бъде разпозната в това вече оформило се телевизионно общество. По същия начин е с дигиталните изкуства. Ние сме въвлечени в това. Неизбежно е. Ние сме съществен част от едни много сложни процеси, които текат. И ние трябва да създаваме художествени произведения, които да могат да отразят тези процеси, да могат да накарат хората, публиката да се идентифицира, да проумее. Авторите много често изпълняват ролята на сигнална лампа, на някакво реле, което предупреждава, което се включва или изключва, когато някакъв баланс е нарушен. Така че дигиталните изкуства са много често социално ориентирани, много често са свързани с човека, с неговата природа, с неговата уязвимост, с начина по който се справя тогава, когато е изправен пред променящия се свят, развиващия се свят. Все много интересни теми, много от които са застъпени в авторите и в цялата програма, която представяме. Добре, а извинявайте за въпроса, който ще ви задам. Да дадем едно определение на дигитално изкуство. Може би малко лички за въпроса, но може би много хора си го задават в крайна сметка. Може така ли да го обясним на по-достъпен език? Мога да се опитам, но не обещавам. Да. Защото речников отговор не съществува, колкото и да е парадоксално. И толкова по-добре. Това не е беда. Защото това е изкуство, което е в една екстремно флуидна област и то постоянно се измъква от определения. То е постоянно... Се развива, променя. Развива се. Да. Много хората, често... Както хората. И както хората. Да. И то за това е много по-близко до хората. И аз за това не мога да разбера защо хората се считат, че това е нещо чуждо, враждебно, страшно, непонятно. Като човек, който вече от 15 години следя тези процеси, мисля, че то е много по-хуманно, отколкото много други прояви на изкуство. Но, разбира се, аз и като преподавател, както анонсирахте, се опитвам някакси да намеря и аз начин, така че студентите да разберат какво е това нещо. И има едно определение. Дигиталното изкуство се ражда тогава, когато се срещнат дигиталните технологии и дигиталната култура. Тоест, необходими са два компонента. Не само изкуство, което е направено с компютър, защото то може да бъде дизайн. То има друга функция, друга роля. Просто един инструмент, който ни помага да проектираме, да визуализираме, да симулираме, да си представяме или просто да представяме. Но трябва да има и някаква социална рефлективност, така както споменах. Как да го разпознаем, впрочем, извинявайте, как да го разпознаем, че е изкуство? Как да го разпознаем за човека, който иска да се запознае с него? На фестивал? Да. Направили сме и фестивал. Може би трябва малко човек наистина да така да е образован, ако мога така да се изразя, в тази област, за да разпознае, че нещо е изкуство, не просто е някакъв компютърен образ, който вижда пред себе си. Трябва да има някаква грамотност тук, нали? Защо така? Не? Нали това е целта на всичко това, което ние колективно правим? Нали това е така, цивилизационния, културния патос, изобщо стремеж на всички нас и на вас, и на всички тук наоколо. Или нещо да научаваме, да се развиваме, да... И не на последно място да бъдем първопроходци в някакво отношение. Нали, не винаги обичаме да ходим по отъпканите пътеки. Не винаги обичаме да се връщаме
по същото място. Защо искаме да заобиколим или за първи път да се качим ново там, или да, да някой ходи до Марс, друг скача от стратосферата, трети катери върхове, други в Мариански падини се гмурка. Да. Защо не можем да приемем като нормално и допустимо това да има художествени практики, които също да се реализират през знака на новаторството, на първопроходеца, на прощапулника. Какви са вашите изразни средства? Художника рисува с четка, скулптура, работи с камък. Какви са вашите изразни средства, с които работите? Звук и светлина, предполагам. Да, дигиталните изкуства са обобщаващи. Те не са разделящи, не са капсулиращи се. Не казват, ние само това ползваме. Само компютри, само монитори, само светлини, някакви неща. Има невероятно много страхотни примери за това, дори как дигитално изкуство може да бъде създадено без наместа на компютърно устройство. Но има много рисуващи машини, има много автори, които изразяват себе си с традиционни средства, техники. Изобщо няма ограничения. Не бих могъл да поставя някакви разделителни линии. Може би по-скоро признакът, през който можем да ги разпознаем, е алгоритъма. Признакът, който може да ни послужи, е системата. Това, че много често те са следствие от някакъв процес. Това, между другото, и заглавието, и темата на тази годишния ни фестивал, Evaluation, или една игра на думи между стойност и ценност. Това, че ние можем да интерпретираме данните, че ние можем да трансформираме едни безлични стойности в концептуални ценности. Един процес би могъл да бъде интерпретиран от автора и той да се превърне в едно художествено произведение. Този момент на калкулацията, на трансфера на данни, употребата на сигнали, на кодове, на информация. Всичко това е част от изкуството, за което говорим. Да. И това прави изкуството всъщност живо. Живо. Защото колкото и абстрактно да звучи това, което казвам, това е начинът, по който и ние функционираме като живи същества. Стремежът на дигиталното изкуство е да бъде да образува едни системи, в които всеки един от елементите е равноправен. А елементите всъщност образуват един триъгълник. Автор, който създава някаква рамка, пространство, в което зрителят се разполага или произведението, и всъщност един от най-важните компоненти е самия зрител, който е активна част, съществена част, той е съучастник и елемента, който в крайна сметка осмисля самото произведение. Добре, аз ви благодаря. Нека да кажем, да поканим хората в Галерия Академия, ако не се лъжа. Не само. Тази година представяме фестивала на 15 локации, но на 5 от тях имаме експозиции, които могат да бъдат видяни до 30, включително октомври. Локациите са Галерия Академия, Галерия One, Галерия Credo Bonum, където експозицията продължава до 7 ноември. Там показваме един много интересен автор, Морис Бенаюн, подкрепен от Френския институт, и който дава възможност зрителите със своите мозъчни вълни да образуват един триизмерен обект директно със своята мисловна дейност. Освен това, триъгълната кула на Сердика, Галерия Сердика на Женски пазар, и разбира се, още много други локации, които могат да бъдат видени на сайта на вашия сайт. Добре, и за финал, наистина, вашия проект Един човек навърши вече една година, който инсталацията, която е на площадката Мавзолей в столицата. Какво е бъдещето? С няколко думи само на проекта,
Продължава ли той? Продължава, вероятно ще удължим още малко, за да се застъпи със следващия проект, който мисля, че миналата седмица приключи, беше крайният срок за подаване на предложения. Предстои следващият избранник да мине през цялата процедура и за да не остава площадката празна, вероятно ще удължим още малко престоя на един човек за радост на нашите съграждани, вероятно до като се запролети. Но на 6 ноември ние ще имаме, ще отбележим една година от неговото присъствие, от неговото инсталиране. Може би ще направим едно събитие, ще запалим, ще донесем торта, може би, с една свещичка. И да, той не върши една година. Добре, благодаря за този разговор. Да поканим още веднъж отново на вашите локации. Зрителите, които не са запознати с дигиталното изкуство, но искат да го направят, да се запознаят. Да заповядат. Фестивалът е отворен за всички. През годините сме видели и виждаме, усещаме подкрепа от най-различни хора. Нямаме ограничения за възраст. Фестивалът е изключително любопитен. Заповядайте. Не е страшно, не е чуждо, не е плашещо, не е враждебно, не е нечовешко. Все пак става дума за изкуство. Става въпрос за изкуство и неговите най-големи всъщност цели, обежната точка на изкуството е човек. Благодаря ви още веднъж. Уважаеми зрители, това бяха темите в днешното издание на социални профили. Желая ви приятна вечер.